историја, само што е добавија, че е Кристијанчиков, од доста години вече директор на Националното училище по искусство, Добри Христо във Варна, а Иван Пичиков, неговият син, един от успешните ветроходци във Варна, част от екипажа на кораба Петра, реактата Петра. Добре дошли и благодаря ви, че приехте поканата да бъдете първите ни гости в утрото на празничния 15 август. Добро утро, чести празник. Започваме така деня с усмивка и с музика и спорт, както казахме с колегите преди малко. Съчетаваме тези две хубави неща, музиката и спорта. Вие като преподавател по камерна музика успявате да съчетавате своята административна дейност като директор на училището и преподавател. Ще ви издам една тайна, че нашият звукорежисьор Иво Петров каза преди малко, че сте и любимият преподавател от училището. Това е и за мен много голяма тайна. Благодаря. Обичат ви вашите ученици? Надявам се. И много често сте канени на много хубави събития. Така е, дори не насмогвам да посетя всички и да уважа всички покани, да бъда на всички събития, за което получавам в известна степен и негативи, но така или иначе просто ежедневието е затруднено от гледна точка на тетрадбаността от към ангажименти. Училището ни стана много голямо. Да, и тук идва момента да ви попитам какво се случва с сградата, тъй като тя вече получи останалата част, където беше колежа по туризъм до преди време. Какво се случва от тук нататък с музикалното училище, както е по-известно сред нас варници? Добре, да приемем това наименование, въпреки че отдавна не е точно. Но така или иначе, може би около септември или най-късно октомври ще започнем един мащабен ремонт за около 3 милиона и 6-700 хиляди лева. И всъщност, може би в срок до 2 години ще имаме една изцяло обновена сграда с всичко нужно за развитие на един наистина достоен за уважение на учебен процес на едни талантливи деца, които наистина ни прославят буквално по цял свят. Така е, между другото, ако не се лъжа, в Полша много често ви канят да гостувате, не само като музиканти, но и с творбите, които рисуват учениците във вашето училище. Ще имате ли едно такова ходене отново там? Или в Кипър? Спомням си, че и в Кипър бяхте канени, всяка година пътувате. В Гърция сме ходили, разбира се, не веднъж, не и два пъти, в Полша, в Словакия, Словения и така нататък. Тези пътувания всъщност със сигурност не са само единствено с цел утвърждаване на самото пътуване или екскурзия. Като цяло децата ни и ученици ни по този начин се сближават все повече и повече. Получава се една много интересна симбиоза между отделните специалности. Я ще използвам случая да предупредя всички, които наричат си още училището ни музикално. Няма как музиканци да правят изложби или пърмалетни спектакли и всичко това, което се случва. Но така или иначе, нека да се бъде музикалното. Всъщност аз съм завършил музикалното училище през една вече далечна година. Не е тайна, че и вашият син Иван Пичиков също е възпитаник на Националното училище по изкуствата и както си говорихме в предварителния разговор, той завършва не по ваше време, когато сте бил директор, много държеше да се отбележи това, но как успяхте да го пуснете от цигулката да стане ветроходец? Иване, как ти се случи всъщност? Говорим си на ти, защото се познаваме. Първо добро утро и че се празнат на всички слушатели, както благодаря. Всъщност аз по професия не съм ветроходец, от музикалното училище изминах така малко по-особен и дълъг път, докато всъщност стигна и до спорта, който е ветроходството. Как? Очевидно съдбата си каза на своето и започнах през 2009 година да се занимавам, както мога да се изразя, полупрофесионално с този спорт. Казахме си в предварителния разговор, че никога не е късно за ветроходен спорт човек да се спусне, ако особено е забранено от морето, но ми е интересно защо цигулката стана по-назад. Ами цигулката остана по-назад поради причината, че трябваше да се направи професионален избор, дали да бъде музика или нещо друго. Предпочетох в този момент цигулката да бъде само хобби и добра обща култура.
цигулка, като вашия цигул? Той би станал чудесен цигулар, в това съм напълно убеден. Ако беше пожелал този път, естествено, че щеше да влезе естествено без моя намеса в музикалната академия. Разбира се, че беше от хората, които действително им се отдаваше това занимание, но той за друг път. За а вие могате ли да го гледате, докато е в различни гонки, в различни регати? Ами в колата ми в момента има бинокъл и като когато стартират и аз сега ще ги гледам, кои стартират най-добре, защото това е най-чудесна предпоставка. Аз искам да благодаря на Иван за това, че успява да прибяга разстоянието от пристанище Варна до Радио Варна, защото след малко започват финалните гонки в Коркароли, регата, която следим по Радио Варна. Трябва да кажем, че вашата яхта е така с много силно участие, Петра. Тази лодка в момента на каква позиция е? Ами, към момента позицията е първа. Но така е, че едно състезание, докато не приключи до последния момент, не би следвало да се говори за резултатите предварително. Времето с вас ли е? Знам, че имате нужда от вятър, когато са тези гонки. Последните два дни имам предвид. Вчера и евентуално, като гледам прогнозите днес, вятърът дори е малко повече, но това не е проблем. Така или иначе, ветроходството е спорт, който се бяга от море, вятър и самия материал, с който разполага самата яхта. И трябва ли във всички условия да може да практикуваш този спорт. Аз предлагам да за яхти да не говоря само единствено ветроходците, ние, земните хора. Мисля, че трябва да ги поздравим за това, което направиха през вчерашния ден. Караха изцяло срещу вятъра, с съответните начини, съответните способи. И всъщност, нека всички да се научим да бъдем адекватни, дори когато имаме силни насрещни ветрове и да можем да следваме своята цел. Поздравление за всички учета, които караха вчера. И с едно много кратко изречение, ако трябва да отпишете, каква е Варна за вас? Варна е красив морски град, който следва да се развива както в културно, така и в морско отношение, ако мога така да се изразя, защото и двата типа култура са необходими според мен на хората в този град, ще ги благодаря. Важното за всеки град, както и за Варна, е културното ниво на населяващите и граждани и всъщност нека всички видове култура, всички типове култура, нека да бъдат в интерес на гражданите и да бъдем заедно, когато се движим включително срещу вятъра. Много ви благодаря за приятните минути, които прекарахте в началото на нови ден в Радио Варна. Христо Иван Дипчихов, едни хора, които носят много за приноса на Варна и се надявам да продължавате да правите. Успех в последния етап на Коркароли, който започва буквално след минути. Останете с програмата на Радио Варна след минути, след спортните новини. Следващия ни гост в студиото е госпожа Мария Чаприянова.